Откровение, внутри глава, първото 17. Откровение, внутри глава, първото 17. Имате ли Библия? Има. Библия. 항상 비블리를 가지고 다니세요. Винаги си носете Библиите. 자, 내가 자이도 첫째, три, четири, до ангелът Ефесата черепа, Иши, Уваказа, който върши ясна ръка, който води сред средите златни светилника, зная твоите дела, твоя труд и твоето търпение, и че будеш търпеше злите хора, и си изпитал онези, които наричат себе си апостоли, а не са, и си намерил лъжливи. И имаше търпение и за моето име си издържал, и не си се уморил. Но имам това против теб, че си оставил първата си любов. И така, спомни си откъде си паднал и се покай и върши първите си дела. Ако ли не, ще дойда при теб скоро и ще отместя светилника ти от мястото му, ако не се покаеш. Но имаш това, че мразиш делата на николетите, които и аз мразя. Който има ухо, нека слуша какво казва Духът на църквите. На този, който победи, ще дам да яде от дървото на живота, което е сред Божия рай. Амин. Темата, по която ще говорим днес е второ действие, това е което е. Повторете. Второ действие, това което е. Второ действие, това което е. 할렐루야. 우리가 성경을 볼 때 6가지 원칙을 가지고 보면 바르게 성경을 볼 수가 있습니다. Ние можем да четем правилно Библията, ако я гледаме от гледна точка на 7 неща. 언제 어디서 누가 누구에게 무엇을 어떻게 왜 기록했는가? И тези 6 отправни точки са къде, кой, защо, на кого, какво. 이 원칙을 가지고 이 6가지 원칙을 가지고 성경을 보면은 반드시 다 답을 찾을 수가 있습니다. Когато гледаме на Библията от тези 6 гледни точки, можем да разберем правилно. 할렐루야. 할렐루야. 성경을 기록한 목적이 있다는 거예요. Библията има цел за написването си. 항상 기본 6가지 원칙을 가지고 보면은 금방 답을 찾아낼 수가 있는 것입니다. Затова, ако гледаме от гледна точка на тези 6 принципа, можем веднага да открием отговора. 지난주에는 내가 본 것이라는 제목으로 우리가 의뢰를 받았습니다. Миналата седмица ние говорихме върху темата това, което си видял. 요한은 예수님의 오른손에 7별의 비밀을 갖고 있는 것을 봤습니다. Йоан вижда как Исус държи в ръката си тайната на 7-те звезди. 이 7별이 바로 7개의 목회자라고 했습니다. И ние говорихме за това, че 7-те звезди това са свещениците на 7-те църкви. 그리고 주님께서는 지금도 교회사를 다니시며 오른손으로 교회의 지도자를 붙잡고 있다고 했습니다. Исус казва, че Той е между църквите и Той държи пасторите в ръката си. 그래서 어떤 박해와 어려움이 와도 두려워하지 말라. Затова, когато дойдат гонения, не се безпокойте. 할렐루야. 항상 지도자들은 어떤 환경 속에서도 두려워하지 말아야 합니다. Вие, водачите, в каквато и ситуация да попаднете, не дейте да се страхувате. 왜 그럴까요? Защо? 지도자가 흔들리면 모든 성도가 다 흔들리기 때문에 그래요. Защото ако водачите се поклатят, това води до поклащане на цялата църква. 지도자가 담대하게 믿음으로 나가면은 모든 성도들이 한 마음으로 같이 나갈 수 있는 것입니다. Ако водачът върви твърдо напред с вяра, всички вярващи ще го последват. 오늘 제목은 이제 있는 일입니다. И темата, за която ще говорим днес, е това, което е.
이제 있는 일이라는 것은 현재 7교회에 일어나고 있는 일을 말하는 것입니다. Какво означава това? Това са нещата, които се случват с 7-те църкви в момента. 당시 7교회는 잘하는 교회도 있고 또 못하는 교회도 있었습니다. Измежду тези 7 църкви е имало такива, които са се справили добре и такива, които не са успявали. 예수님으로부터 칭찬받는 교회도 있었고 반대로 책망을 듣는 교회도 있었습니다. Имало е църкви, които са чували похвали от Бог и такива, които са чували упреци. 그런데 성도들은 자기 교회가 얼마나 미흡하고 또 불완전한가를 잘 모르는 경우가 많이 있어요. Но в много случаи хората в църквата не осъзнават в каква опасна ситуация се намира тяхната църква. 그리고 자신의 신앙이 얼마나 불완전하고 나약한가를 잘 모르는 경우가 너무나 많이 있습니다. И много често самите хора не осъзнават колко е слаба тяхната вяра. 바람에 흔들리는 갈대처럼 어떤 문제가 다가오면 흔들리는 자기의 신앙을 보게 되는 것이지요. Когато дойдат бурните ветрове, те виждат как вярата им се разклаща като тръстика. 우리는 현실의 작은 문제 앞에서 쉽게 상처받기도 하고 시험에 들기도 하는 것입니다. Много често заради дребни неща в ежедневието ние се нараняваме и се чувстваме безпокойство. 이렇게 나약한 믿음을 가지고 다가오는 박해와 어려움을 내가 그것을 장차 이겨낼 수 있을까? Дори при малките неща, когато изпадаме в такава криза, как можем да преодолеем голямата криза? 우리 주님께서 7교회를 다 바라보니까 그것이 염려가 되는 거예요. Бог е погледнал 7-те църкви и се обезпокоил за тях. 우리 주님도 염려합니다. Бог също се безпокои. 성도들이 믿음으로 잘 서서 어떠한 어려움도 잘 이겨야 되는데 이거 이겨내지 않으면 어떻게 될까? 우리 주님도 염려가 되는 거예요. И Бог се тревожи за нас. Ако ние не успяваме да победим и малките неща, как ще преодолеем голямата трудност? 예수님께서 이 땅에 3년 6개월 동안 제자들을 가르쳤습니다. Исус обучаваше своите ученици в продължение на 3 години, докато беше на 같이 земята. 생활도 하시기도 하고 같이 먹고 잠도 자고 같이 통행했던 것이지요. Той живееше с тях, хранеше се, спеше с тях, беше съработник с тях. 복음 전하는 것도 가르쳐주고 전도하는 방법도 가르쳐주고 참으로 모든 것을 다 가르쳐줬습니다. Той ги обучаваше във всичко, как да благовестват, как да проповядват. 또 하나님의 능력으로 기적도 행하는 것도 보여주었습니다. Показваше им как с Божията сила да вършат чудеса. 심지어 죽은 자가 살아나고 500여 기적을 통해서 2만 명의 사람들이 먹는 역사도 일어났습니다. И се случваха такива чудеса, че дори мъртви биваха възкресени и 20 000 души бяха нахранени от 5 хляба и 2 риби. 근데 예수님의 십자가 고난 앞에 다 예수님을 배반하고 도망가고 말다는 것입니다. Но когато Исус беше изправен пред кръста, всички се разбягаха. 그리고 얼마나 주님께서 그렇게 3년이 넘도록 그렇게 수고했지만 성도들을 바라볼 때 염려가 되는 거예요. И Исус, когато гледаше тези хора, с които беше 3 години постоянно, се обезпокои. 돌아가지 말라는 거야. Но сега той им казва, не се безпокойте. 지금 있는 일이 무엇입니까? Какво е това, което се случва? 여전히 주님께서 7교회를 붙잡고 계시고 우리 성도들을 붙잡고 계신다는 거야. Това е, че Бог държи водачите в ръката си, Бог държи църквите в ръката си. 아멘. 우리들은 보이지 않지만은 죽으셨다가 부활하시고 성천하신 주님이 지금 교회와 함께하고 계시다. Ние не го виждаме, но този Исус, който умря, възкръсна и се възнесе на небето, държи църквите в ръката си. 믿습니까? Вярвате ли, че е така? 그래서 들어와는 교회를 향해서 하나님께서 주님께서 급하게 바로 이제 편지를 써서 보내게 되는 것이죠. Затова Бог много бързо решава да напише едно писмо, което да разпрати до 7-те църкви, за да не се безпокоят сега. 자, 여러분, 편지가 바로 이제 에페스 갔다 저르크바의 편지를 보냅니다. И първото писмо е изпратено до Ефеската църква. 보내면서 이제 같이 읽겠어요. Нека да прочетем заедно първи стих. До ангела на Ефеската църква пиши, това казва онзи, който държи 7-те звезди в дясната си ръка, който ходи сред 7-те
златни светилника. 아멘. 에베소 교회 사자에게 편지한다고 했습니다. Тук пише, до ангела на Ефеската църква пише. 여기 에베소 여기 안겔이라고 나왔는데 안겔이 뭐라 그랬어요? Тук пише до ангела. А какво казахме? Кой е ангела? Какво е ангела? Пастора. 파스토로 약제 공부했죠? Да, вече учихме това, че става въпрос за пастора. откровението ангели 나오면 무조건 다 파스토래요. Когато в Откровение, когато се появи думата ангелос, това е в значението на пастор-водач. 예수님께서 요한을 통해서 7개의 목회자에게 편지를 보낸 거예요. Чрез Йоан Исус изпраща писмо до водачите на 7-те църкви. ангел에게 보낸 거 아니에요, ангел에게. Той не изпраща писмо до ангел. 번역이 잘못된 거예요. Преводът не е точен. 에베소는 로마 황제를 숭배하는 신전이 세워져 있었고, В Ефес е имало един храм, в който е имало поклонение. 또 많은 마술사들이 있었는데 그 마술사들이 사람들의 영혼을 노락질을 했다는 것입니다. 수많은 영혼들을. В Ефес е имало и много магиосници, които са омайвали и са привличали човешки души. 바울이 그러한 곳에서 교회를 세웠다는 것은 아주 놀라운 일입니다. И истинско чудо, че точно на такова място Павел основава църква. 그곳에서 3년 동안 드란노 서원에서 말씀을 가르쳤습니다. И там в продължение на 3 години проповядва. 그 결과 수많은 병자가 치료받고 수많은 귀신에서 자유케 하는 역사가 일어났습니다. И там е място, където много хора са изцелени и освободени от зли духове. 심지어 마술사들이 죄를 회개하고 돌아왔는데 Дори магиосници се покайват и се обръщат от греховете си. 마술책들을 가져다가 다들 그걸 가지고 불을 태우는 그런 역사가 일어났습니다. И дори се случва така, че те взимат магиосническите книги, натрупват ги на куп и ги изгарят. 지한의 19장에 보면은 마술사들이 가져온 책을 불태운 그 책값을 계산해 보니까 은하 5만 개라고 했어요. И в Деяния 19 глава е описано, че цената на книгите, които те изгарят в Ефес е била 50 000 жълтици. 그러니까 에베소 지역에 엄청난 역사가 일어났다는 거예요. Това означава, че в Ефес се е случило голямо чудо. 치료와 기적과 귀신이 쫓겨나는 그런 엄청난 역사가 에베소 교회에 나타난 것이지. Невероятни неща като изцеление и освобождение са се случили в Ефеската църква. 그래서 그 당시에 1세기 교회 에베소 교회는 교회의 센터라고 할 수 있어요. Дори може да се каже, че Ефеската църква е била център на религиозния живот през първи век. 그런데 지한의 20장에 보면 바울은 에베소 교회에 대해서 예언하기를 Да, но какво се вижда в 20 глава на Деяния? Тогава апостол Павел прави едно пророчество. 내가 떠나면 장차 새로운 이리와 같은 이단이 일어나서 수많은 영혼들을 도둑질할 것이다. Павел казва в своето пророчество, че когато си тръгне, ще дойдат ереси, които вълци ще ги разкъсват. 바울이 에베소를 떠나서 로마에서 순교할 때가 67년경이었습니다. През близо 67 година Павел е отведен в Рим, където умира мъченически. 그때 에베소 교회는 누가와 디모데가 봉사를 했고 Тогава в Ефеската църква започват да служат Лука и Тимотей. 그리고 사도 요한이 목회자로서 그 교회를 섬기고 있었습니다. Апостол Йоан става пастора на тази църква. 그때 교회에 가만히 들어와서 다른 복음을 전하는 이단이 있었다는 거예요. Но точно тогава в църквата се промъкват тайно ереси, които съблазняват хората в църквата. 6절에 보니까 그 이단은 영주의를 가르치는 니콜라당이라고 그랬습니다. В 6 стих пише, че това са николаитите, които са гностици. 그 6절에다가 줄을 이렇게 끊어요. 중요합니다. Подчертайте си 6 стих, защото е важен. 자,
우리가 하면서 계속 거기에다가 줄을 끊을 겁니다. Да, важно е ние да подчертаваме в своите Библии. 영주지를 가르쳤던 니콜라 당이 있었다는 거예요. Това са последователите на Никола, които са гностици. 예루살렘 교회 7교회 중에 예루살렘의 7 집사 중에 한 사람이 니콜라가 있어요. 니콜라. Измежду 7-те дякони в Иерусалим е имало един, който се казвал Никола. 그 니콜라가 변질해서 바로 이 영지주의라는 바로 이단을 만들어내게 되는 것이지요. Той обаче се покварява и създава тази секта на гностици. 영지주의라는 것이 뭐냐면은 육체와 물질은 악한 것이고 영적인 것만 선한 것이다고 가르치셨습니다. Какво получават гностиците? Това, че тялото и душата са мръсни, а духа е свят. 심지어 육신은 악한 것이기 때문에 악을 행하도록 내버려 두고 Тоест, ако тялото ти плътта е зла, остави да си върши злото. 영만 거룩하게 살도록 하면 된다는 그런 가르침이었던 것이죠. Достатъчно е просто да оставиш духът ти да бъде свят. 그러나 성경에서는 육체와 물질이 악한 것이라고 절대로 그렇게 가르치지 않습니다. Обаче в Библията никъде не пише, че духа, че материалното и тялото са нещо мръсно. 사실 우리의 영이 육체 안에 있을 때 회개할 수가 있고 구원받을 수가 있어요. Всъщност, ние можем да бъдем спасени и да се покаем само когато духът е вътре в тялото ни. 우리의 영이 육체 안에 있을 때 행하는 일들을 통해서 주님은 우리를 보실 때 그 믿음으로 인정해 주시는 것이지요. Когато с дух в нашето тяло ние вършим дела на вяра, тогава Господ може да признае тези дела. 우리가 봉사하고 헌신할 수 있는 것도요. 영이 육체 안에 있을 때만 가능한 것입니다. Ние можем да се посветим, да вършим доброволческа работа само когато духът е вътре в тялото ни. 그 믿음, 그 충성을 그 육체 안에 있을 때 그 믿음과 충성을 가지고 하나님께서 너 믿음의 사람이라 그렇게 인정을 해주는 것이죠. Бог може да признае, че ние сме хора на вярата, когато види нашето посвещение, когато духът е вътре в тялото ни. 그러나 영이 육체를 떠나버리면은 이미 그 사람 죽은 것이기 때문에 이제 더 이상 기회가 없는 것입니다. А когато духът напусне тялото, тогава този човек е умрял и няма вече шанс за него. 그래서 성경에서는 영과 육은 따로따로가 아니라 한 몸이라고 해서 한 몸. Библията не казва, че духът и тялото са нещо отделно, те са едно цяло. 할렐루야? 물론 육체가 좀 약하지요. Разбира се, плътта ни е слаба. 육체가 쉽게 유혹과 시험에 끌려가는 것이 당연한 것입니다. Естествено е плътта ни лесно да се подава на изкушения. 네, 육체가 약해. 그래서 쉽게 배고프기도 하고 참으로 쉽게 폐에 걸리기도 하는 것이지요. Защото плътта е слаба, лесно огладнява, лесно се разболява. 그럼 육체가 약해지면 당연히 영도 혼도 약해질 수밖에 없는 것이지요. Естествено, когато тялото ни е слабо, тогава и духът и душата ни отслабват. 그래서 성경에 뭐라 그랬어요? 영의 잣대같이 영의 잣대만 범사가 될 때고 또 육체도 강건하게 된다 그랬어요. Затова какво казва Библията? Ние благословяваме във всичко и сме здрави, когато благословява и душата ни. 그러니까 육체 따로 영 따로가 아니에요. 한 몸을 이루고 있어요. Това означава, че плътта и душата не са нещо отделно, те са едно цяло. 구원이 뭐냐면은 단지 영만 구원받는 것이 아니라는 것입니다. Какво е спасението? Това не е спасение само на душата. 우리의 영과 혼과 육체가 범사가 다 구원받는 거예요. Ние цялостно получаваме спасение. Духа, душата и тялото ни. 있습니까? Вярвате ли, че е така? 근데 에베소 교회가 문제는 이제 이단이 들어오니까 이단을 색출해서 이 이단을 이제 쫓아내게 되었습니다. Но какво се случва в Ефеската църква? Навлиза тази ерес, хората се надигат против нея, започват да я преследват. 그때 그 일로 인해서 에베소 교회의 첫사랑을 잃어버리게 됐다는 것입니다. Но заради това те загубват първата си любов. 여러분, 이 앞주에 내가 시험지를 줬는데 다 해왔어요? Миналата седмица аз ви дадох един въпрос, един тест за изпит. Справихте ли се? Направихте ли си домашното? 오늘 말씀 들으면서 서요. 늦게라도 서.
Добре, днес водете си записки. Дори да сте позабавили, почнете да си правите записки. 선물 가져왔어요. Донесъл съм подаръци. 평소에 교회가 은혜와 사랑이 충만할 때는 교리가 그렇게 중요하지 않습니다. Когато църквата е здрава и стабилна, тогава доктрините не са важни. 그러나 이단에 들어가서 교회를 혼란스럽게 할 때는 교리가 중요한 것이지요. Когато обаче дойдат ереси и почнат да разклашват църквата, доктрините изведнъж стават много важни. 교리를 가지고 참과 거짓을 분별해 가려낼 수 있는 것입니다. Защото когато дойдат ереси, започва да се разбира кое е правилно и кое е фалшиво. 그때 에베소 교회가 이단을 색출해내다 보니까 그만 이 사랑이 식어버린 거예요. Какво се случва в Ефеската църква? В опитите си да преследват, да изгонят тази ерес, те загубват първата си любов. 서로 의심하고 불신하고 정죄하다 보니까 교회가 사랑이 식어버리더라는 것입니다. И как се случва това? Случва това да загубят първата си любов, защото започват да се подозират един друг, да се преследват. 물론 목회자가 교회 순서성을 지키기 위해서 많은 수고를 했습니다. Разбира се, хората в църквата полагат много усилия, за да запазят чистотата. 자칭 사도요, 자칭 예언자라고 하면서 이상한 가르침을 하는 자들을 색출하는 것은 너무 잘한 것이지요. И те много добре се справят с това да изгонят от църквата хората, които наричат сами себе си апостоли или пророци. 그러나 중요한 것은 Но какво е важното? 전통을 지키려고 하다가 사랑을 잃지 않는 것이 중요해요. Че в желанието си те да изгонят злото, загубват любовта си. 할렐루야. 할렐루야. 교회는 항상 하나님의 사랑과 예수 그리스도의 은혜와 성령님의 교통하심이 항상 가득해야 돼요. Църквата винаги трябва да бъде пълна с Божията любов и с Светия Дух. 아멘. 그게 건강한 교회예요. 건강. Това е здрава църква. 할렐루야. 할렐루야. 항상 우리가 건강한 교회를 만들려고 서로 노력해야 합니다. Ние винаги трябва да полагаме усилия за това да имаме здрава църква. 지키고 보호하려고 해서 우리의 믿음을 지키고 보호하는 것은 우리의 책임이에요. И наша отговорност е да се пазим един друг. 항상 이단에 들어와서 도둑질하지 않도록 우리의 영혼을 도둑질 당하지 않도록 항상 지켜야 돼요. Трябва да пазим душата си да не бъде ограбена от ереси, които навлезат. 그러면서 우리에게 항상 식지 않는 사랑이 충만해야 합니다. За това трябва винаги да сме изпълнени с любов. 아멘. 부드러워서도 비심없도 스미렌스 같다 저렇구나. Писмото до Смирненската църква. Мирненската църква. 푸트레스 글라바 오시미도 제비치죠. 내가 자기도 쳤대. 쳤더니 До ангела на Смирненската църква пише: това казва първият и последният, който беше мъртъв и оживя. Зная твоите дела, скръпи и бедност, но ти пак си богат. И как те хулят онези, които наричат себе си юдеи, а са сатанинска синагога. 여기 두 가지를 줄 것이에요. Тук подчертайте две неща. 나레차 세베시 유대이, 이 사탄스카다 시노가. 예수님은 처음이요 마지막이요 죽었다가 다시 사신자로서 지금 소개를 하고 있습니다. Исус представи себе си като този, който е умрял, който е възкръснал и е жив. 왜 주님께서 자신을 서문학교에 이렇게 소개한 이유가 무엇일까요? Каква е причината Исус да представи себе си по този начин на Смирненската църква? 주님은 지금 서문학교회가 당하는 환난과 핍박을 다 아신다고 했습니다. Исус казва: аз знам какво се случва сега с гоненията и броженията, които са във вашата църква. 할렐루야? 다 아세요. Бог знае всичко. 지금 저와 여러분들이 당하는 박해와 어려움도 고난도 다 아세요. Той знае нашите гонения и нашите страдания. 당차 우리가 당할 박해와 어려움도 다 아십니다. Той знае кой ни преследва, как ни гонят.
할렐루야. Алелуя! 믿습니까? Вярвате ли, че е така? Слава на Бога. 믿어요? Вярвате ли, че е така? Да. Разбира се. 주님 분명히 서머나 교회가 당하는 어려움 다 아신다고 분명히 말씀하고 계세요. Исус много ясно казва на Смирненската църква: знам всичко. 그는 처음이요 마지막이요. Защото той е началото и краят. 할렐루야. 그러니까 모든 것을 다 아신다 그 말이에요. Тоест, аз знам всичко. 건정 모자에 건정 양복을 입고 수염을 이렇게 기르는 그 유대인들 여러분들이 가끔 보게 될 것입니다. Може би сте виждали юдеи, които са с една официална шапка, с дълги бакенбарди и дълга брада. 그런 유대인들은 사실 아주 성경들대로 살려고 하는 아주 순수한 유대인들입니다. Това са чисти евреи, които се опитват да спазват Библията точно. 근데 자칭 유대인들이 있는데 Но има и такива, които сами наричат себе си 그들은 юдеи. 정치, 경제, 금융, 학계를 장악하고 있습니다. И това са хора, които владеят и икономиката, политиката и обществото. 특히 미국과 영국과 러시아의 자칭 유대인들이 많이 있어요. И именно такива самозвани евреи има в Америка, в Русия и в Англия. 바로 그 자칭 유대인들이 기독교를 박해하는 것이고 세상의 온갖 전쟁을 계획하고 전쟁을 일으키는 것이지요. И тези самозвани юдеи, те преследват християнската църква. 그러니까 이 서머나 교회도 지금 자칭 유대인이라는 그 유대인들 때문에 박해를 받는 것이고 И именно в Смирненската църква, заради тези, които наричат себе си юдеи, има гонение. 심지어 예수님도 이 사탄의 당에 의해서 십자가의 순환을 당하시고 십자가에 죽으신 거예요. И именно заради такива Исус беше прикован на кръста. 근데 말세도 마찬가지라는 것입니다. Но в последно време ще бъде по същия начин. 자칭 유대인이요 사탄의 당이라고는 그 유대인들 가짜 유대인들 때문에 언제나 박해가 일어난다는 것입니다. Ще има гонения и в това последно време заради тези самозвани юдеи, които са част от сатанинската синагога. 예수님께서 분명히 말씀하신 거예요 지금. Исус казва много ясно това. 너희가 박해를 당하는 것은 가짜 유대인 사탄의 해가 그렇게 한다는 거야. Вие сте гонени сега заради самозваните юдеи, заради сатанинската синагога. 왜 주님께서 그렇게 말씀하십니까? Защо го казва това Исус? 미리 말씀하신 이유는 준비하라는 것이. Той им го казва предварително, за да бъдат подготвени. 계시록을 주신 이유는 미리 준비하라. Причината да ни е дадено откровение е за да се подготвим предварително. 모르고 갑자기 당하면 얼마나 당황스럽겠어요. Ние ще сме абсолютно шокирани, ако ни се случи нещо без да сме го очаквали. 그래 안 그래요? Така е, нали? 우리가 계시를 통해서 미리 딱 준비하면 어때요? Но 괜찮아요. 이길 수 있어요. Но какво би се случило, ако ние знаем предварително какво ни очаква? Ще сме подготвени. 할렐루야. Халелуя. 제스처. 6 стих. 10 стих. 자, 이제 첫째. 첫째. Не се страхувай от това, което ще пострадаш. Ето, дяволът скоро ще хвърли някой от вас в тъмницата, за да бъдете изпитани и ще имате скръб 10 дни. Бъди верен до смърт и аз ще ти дам венецата на живота. 베네자다가 체크를 해주세요. Да, подчертайте си Венеца. 무슨 베네자라고 그랬어요? Какво се случва? Какъв венец? 베네자나 집었다. 이걸 딱 체크를 해주면 되겠어요? Да, отбележете си Венеца на живота. 자, 정말 이 말씀처럼 그곳에 큰 바퀴가 일어났는데 Според това слово, случва се голямо гонение. 사도 요한의 제자인 폴리갑이 바로 그 박해로 인해서 승기를 당하게 되었습니다. Именно при това гонение последователя на Йоан Поликарп е хванат. 지금도 서바나 교회가 세운 이 폴리갑 기념교회가 지금도 남아 있어요. И в момента в град Смирна има една църква, която е в чест на Поликарп. 폴리갑 교회는 지금도 아주 다른 7개는 다 무너졌는데
이 교회만 지금도 든든히 서 있어요. Всички останали църкви са разрушени, останала е само тази. 폴리갑을 위해서 기념하기 위해서 이 세운 폴리갑 기념교회인데 Това е църква изградена в чест на Поликарпия, много великолепна, нали? 저도 가봤어요. 아주 Ходил съм 참 там. 아름답고 Наистина е много красива. 2000년이 지금 2000년이 돼가는데도 교회가 그대로 서 있습니다. И църквата стои такава, каквато е вече 2000 години. 폴리갑은 정말 주님으로부터 생명의 멸류관을 받았을 것입니다. И най-вероятно Поликарп е получил венеца на живота. 왜냐하면 그는 실제로 주님을 위해서 충성하다가 승기를 당했어요. Защото той е преживял мъченическа смърт, следвайки Христос. 죽도록 충성하는 자에게 주어지는 것이 바로 생명의 멸류관입니다. Какво се дава на тези, които устоят до смърт и преживеят мъченическа смърт? Това е венеца на живота. 저는 우리 모든 성도들이 다 생명의 멸류관을 받는 그런 축복이 있기를 간절히 소원합니다. Благославям ви всички вие да получите венеца на живота. Questo versetto, 또 벨간스카타 cercova. Писмо до Пергамската църква. Тбенайсет, тринайсет죠. 내가 자기는 저때 또 ангелът 벨간스카타 cercova пише, това как служи, който има Австралия, водите страшни вече. Зная къде живееш там, където изхвърлят на Сатана и чрезши здраво името ми и не си се отрекал от моята вяра, тъй на моя верен свидетел Антипа, когато убия където живее Сатана. 버가모는 제우스를 섬기는 그런 신전이 있는 곳입니다. В град Пергам се е намирал храм в чест на Зевс. 그리고 뱀을 치료의 신으로 섬기는 아스클레피우스 신전이 있는 곳입니다. Там е бил и храма на Асклепий, който е лекувал с змийска отрова. 그 당시 의학 공부를 하는 사람들은 다 그곳에 가서 의학을 공부를 했습니다. Именно това е било време, когато много хора, които искали да станат лекари, са отивали да получат медицинско образование. 의학을 상징하는 심벌을 보면은 이렇게 생겼어요. И наистина символът на медицината е този с 중간에 змия. 뱀이 딱 이렇게 웅크리고 있는 것을 보게 됩니다. По средата една овита змия. 그래서 주님께서 이 버가모 교회를 향해서 사탄의 곤제라고 했어, 곤자. Как нарича мястото, където се намира Пергамската църква Исус? Това е престолът на Сатана. 사탄의 곤자가 있다는 거, 사탄의 곤자가. 뱀을 섬기는 사탄의 곤자가 있는 거. Това е престола на Сатана, където се извършват богослужения към змии. 이런 사탄의 곤자가 있는 악의 센터에서 어떤 일이 일어났습니까? И какво се случва там в центъра, където живее Сатана? 놀랍게도 충성된 정인 안티바가 복음을 전하다가 숨기를 했습니다. Там има един верен свидетел Антипа, който преживява мъченическа смърт. 충성된 정인이라는 것은 아무에게나 그런 호칭을 붙이는 것이 아니에요. Това верен свидетел е наименование, което не се дава на всеки. 단지 복음을 전한다고 해서 그런 칭호를 주는 것이 아닙니다. Не се дава названието верен свидетел на човек, който просто благовества. 복음을 전하다가 순교를 당했을 때 충성된 정인이라는 호칭을 붙이는 거예요. Верен свидетел е наименование, което се дава на човек, който умира мъченически, докато благовества. 저는 우리 교회 모든 성도들이 주님으로부터 충성된 정인이라는 그런 칭찬을 받기를 축복합니다. Пожелавам на всички вас да бъдете похвалени от Господ с това наименование верен свидетел. 아멘. Амин. 복음을 증가해서 순교를 당하면은 반드시 두 가지 현상이 나타납니다. Когато свидетелстваш за благовестието и стане гонение, се случват две неща. 어떤 사람은 목숨 걸고 전하는 그 복음에 대해서 확신을 가져요. Някои придобиват увереност в благата вест и продължават до край.
그 복음이 진짜이기 때문에 이렇게 복음을 위해서 목숨을 거는 거구나. И те дават живота си, защото знаят, че тази блага вест, в която са повярвали, е истина. 반대로 어떤 사람은 А други хора 목숨을 잃을 것이 겁이 나서 도망을 간다든지 믿음을 포기하는 것입니다. А други в страх, че ще загубят живота си, или се отказват от вярата, или бягат. 여러분들은 어떤 사람이 되어야 되겠어요? Вие какви хора трябва да бъдете, да станете? 그렇죠. 이 버가마 교회 성도들이 선교자가 나오니까 어떻게 됐냐면은 И какво трябва да се случи в Пергамската църква, в която има такъв мъченик на вярата? 그 순교 앞에서 성도들이 완전 순결한 사람들로 다 바뀐 거예요. Всички хора са станали верни свидетели, готови да умрат. 지금까지는 조금 의심도 하고 뭐 불안하고 염려도 되고 그랬는데 До сега те са се безпокоили, били са в неверие. 이 순교자가 딱 한 명이 나오니까 온 성도가 회개하고 복음을 붙잡고 완전 순결한 사람으로 바뀐 거예요. Но когато е излязъл мъченик от техните среди, тогава те са се покаяли и са станали верни. 주님을 배반하지 않고 이 순교 앞에서 주님을 배반하지 않고 오히려 더 강한 믿음의 사람들로 일어난 거예요. И именно когато пред мъченичеството хората не са се разбягали, а са останали верни. 그렇게 복음하고 이거 너무 멋있죠. Затова благовестването е нещо чудесно. 주님 다 보고 계신 거야. И Бог вижда какво се случва. 하나님과 밖에 속에서 어떻게 감당하는가, 믿음을 지키는가 아닌가 보는 거야. И Бог вижда дали ние опазваме вярата си, когато има гонения. 순교자 앞에서 성도들 한 명도 배반하지 않고 다 믿음을 지키면서 교회를 지켜나가는 거야. И вижда как, когато има мъченик, хората не се разбягват, а застават твърдо във вярата си. 주님이 다 보고 계시다가 편지에다가 버가모 교회를 칭찬한 거야. Бог вижда това и в писмо ги похвалва. 할렐루야. 할렐루야. 주님이 우리 다 보고 계시고 하는 거 보고 칭찬하신다니까요. Бог ни вижда, Бог ни знае и ни хвали. Второй глава, 14, седемнайсет. 자, 내가 자, четири, но има малко лошите, защото има там някой, който вижда учението на Балам, който учише Балам. 스트레스 비슷가 이스라엘인의 신업에 자다야데 이도의 프레스메 이도 블루스바 같은 서스도 있디 이바시 някой, който 들으자 учението на Николаевите, който братя Пайсе, ако ли не, ще дойде пред теб скоро и ще любам против с меча, който излиза от устата ми, който има ухо, нека слуша какво казва духа на жертвите. На този, който победи, ще дам да яде от скритата манна, ще дам ядяло камънче. 이 나 정체도 남산도 너로 인해 그것도 믿고 있네 나가 오지 그것도 우리 잡아 아멘. 버가모 교회가 예고의 적과 잘 싸워서 승리를 했습니다. Пергамската църква успява срещу ереста. 그런데 내부에 발람의 교훈과 니콜라당의 교훈을 따르는 자가 있었다는 것입니다. Успява срещу гонението външно, но вътре се прокрадват николаитите. 발람의 교훈이라는 것은 우상의 제물과 해금하는 것을 지금 말하고 오늘 성경 분명히 설명하고 있습니다. И учението на Валам, и Библията много ясно казва, че това е грешно. 그리고 니콜라당은 영지주의 이단이라고 에베소 교회에서 이미 설명을 했습니다. И вече обяснихме какво е учението, гностическото учение на николаитите. 그래서 회개하지 않고 회개를 주님께서 축복하는데 회개하지 않으면 주님께서 직접 싸우시겠다고 했어요. И Бог им казва, ако вие не се покаете, аз лично ще се боря с вас. 그래서 이 교회에 나타나서 주님의 모습은 낯선 칼을
가지고 심판하시는 주님의 모습으로 나타났어요. И в какъв вид се явява Исус пред хората от Пергамската църква? Това е като този, който има двуостър меч. 이단. Срещу сектите. 발람의 교훈과 니콜라의 교훈을 버리지 않고 회개하지 않으면 낯선 칼로 심판하게 되는 거예요. Ако вие не се покаете и не отхвърлите учението на Валам и на Николаитите, аз ще дойда с меч. 에베소 교회는 이단과 싸우다가 그만 처음 사랑을 잃어버렸어요. Ефеската църква в битка с ересите загубва първата си любов. 반대로 버가모 교회는 이단을 방치하다가 그만 순결을 잃어버리게 되는 것입니다. А Ефеската църква в битка с ересите загубва своята чистота. 주님의 뜻은 교회가 이단을 경계하되 사랑과 순결을 지키기를 원하셔요. Каква е Божията воля? Ние да попречим на ересите, но и да опазим чистотата си. 교회의 생명은 사랑과 순결이기 때문에 반드시 지켜야 합니다. Църковният живот е любов и чистота. И ние трябва да ги пазим. 할렐루야. Алелуя. 이것이 생명이에요. 기독교 생명. Това е живота в християнството. 그래서 주님이 사랑과 순결을 지키는 성도에게 무엇을 약속했습니까? И какво обещава да даде Бог на тези, които запазят своята чистота и любовта си? 감춰진 만나, Скритата манна 흰돌. и бяло камъче. 할렐루야. 할렐루야. 이걸 분명히 주께서 이 두 가지 약속했어요. И Бог обещава много ясно тези две неща. 우리가 이 세상에 살면서 주님의 뜻대로 살면서 때로는 억울하게 손해볼 때가 있습니다. Когато живеем според Божията воля, много често ни се случва ние да пострадаме без вина. 갱근하게 말씀을 따라서 살려고 노력하는데 우리가 세상에서 자꾸 손해보고 억울한 일을 당할 때가 있어요. Опитваме се да живеем благочестиво, но претърпяваме загуби. 그때 낙심하지고 하지 말고 절망하지 말라는 거야. Но Бог ни казва, не се отчаивай, не се отказвай. 왜요? Защо? 주님이 다 보고 있다고 그때 감춰진 만나를 주시겠다는 거야. Защото аз виждам всичко и ще ти дам скритата манна. 할렐루야. 절대로 하나님은 그 백성들이 손해보게 하지 않아요. Бог не прави така, че неговите хора да бъдат в загуба. 그래서 믿음이 필요한 거예요. 믿음이. Затова имаме нужда от вяра. 할렐루야. 우리가 복음을 위해서 하나님의 나라를 위해서 물질을 투자하고 시간을 들이고 정말 얼마나 많이 갖다 드립니까? Наистина, ние се безпокоим, когато влагаме време и средства за Божието Слово. 또 예수 믿는 것 때문에 우리가 세상에 나와서 얼마나 또 손해볼 때가 많이 있습니까? И много често претърпяваме загуби заради вярата си в Христос на този свят. Но Бог 다 보시고 있다가 вижда всичко 뜻이 감춰두었던 만나를 주신다는 거야. и ни дава една скрита манна, която е приготвена за нас. 그럼 내 말이 진짜인가 가짜인가 한번 볼까요, 성경을? Добре, прав ли съм или не? Нека да видим Библията. 푸트리 사건 В Второзаконие. 52글라바 푸트리도 채트리시죠. 푸트리 사건 52글라바 푸트리도 삐아트까지 해버렸어요. 자, 내가 잘 쳤대. Четири. Една помниште който Господ твоя Бог те води пред тебе 40 години и по света, за да те смири и да те изпита, за да познаете какво има в сърцето ти, дали ще пазиш заповедите му или не. И той се смири и те остави там ваши и те храни с манна, която нито ти познаваше, нито вашите си познаваха, за да ти покаже, че човек не живее само с хляб, а човек е всяко слово, което излиза от устата на Господа. Облеклото ти с него тя те и кръвът ти с него тече през тези 40 години. 아멘. 할렐루야. 할렐루야. 집에 가서 이 신명기 푸트리 사건 52글 전체를 가서 한번 읽어보시죠. Отидете си вкъщи и прочетете цялата 8 глава на Второзаконие. 여러분, 농사를 꼭 지어야 되고 짐승을 길러야만이 우리가 먹고 사는 것이 아니라는 거야.
Тук се казва, че ние няма да оцелеем, да преживяваме само чрез земеделие и скотовъдство. 우리가 무슨 장사를 하고 무슨 직장을 다녀야만이 먹고 사는 것이 아니라는 거야. Ние не оцеляваме физически само като ходим на работа или печелим пари. 우리가 하나님 말씀대로 살면 반드시 하나님께서 감춰진 만나를 주시는 거예요. Ние имаме нужда и от скритата манна, която Бог е приготвил за нас. 할렐루야. 주님께서 500일을 가지고 2만 명을 먹이고 12바구니를 낳게 했습니다. Чрез 5 хляба и 2 риби бяха нахранени 20 000 души и останаха 12 коша. 예수님 앞에는 그 강야에 2만 명이 뭐 했어요? 아무도 안 했어. 그냥 예수님 말씀만 듣고 아멘 아멘 했어요. Какво направиха тези 20 000 души в това отдалечено място, където беше Исус? Те просто слушаха Словото и казваха амин, амин, амин. 그들이 믿음을 살겠다고 아멘 했습니다. Те просто даваха отговор на вярата си с амин. 하루 종일 안에서 앉아서 예수님의 말씀을 들으면서 아멘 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 아멘. Те просто стояха цял ден, слушаха Словото и казваха амин, амин. 그리고 주님께서 그 모습을 보시고 불쌍히 여기는 마음이 생기면서 500일을 통해서 2만을 먹이고 12마리가 남도록 기적을 낸 것입니다. Бог ги видя тяхната вяра, смили се на тях и ги нахрани с 5 хляба и 2 риби и останаха 12 коша. 그러니까 우리 주님에게는 지금도 감춰진 만나가 얼마든지 있어요. И сега е приготвена за нас тази скрита манна. 아멘. 아멘. 믿음으로 사는 사람들에게 주려고 언제든지 주님이 다 준비하고 계시다는 거야. И тя е приготвена за тези хора, които живеят с вяра. 우리가 믿는 주님은 전능하신 하나님이세요. Бог, в който ние вярваме, е всемогъщ. 아멘. Амин. 우리가 경건하게 살고 복음을 전할 때 때로는 손해보기도 하고 불이익을 당할 때도 있어요. Когато живеем благочестиво, когато проповядваме Словото, често претърпяваме загуби. 그때 주님이 다 Но 보고 тогава 계시는 거예요. Господ вижда всичко. 믿음으로 행하는가 아는가. И Той знае дали ние действаме с вяра или не. 그 상황에서도 감사하는가 아는가 다 보시는 거예요. И Той вижда дали в ситуацията ние сме благодарни или не сме. 그걸 보시고 난 다음에 감춰준 만나를 풍성하게 때를 따라서 채워주십니다. И когато види това, Той ни дава на времето си тази скрита манна. 그리고 사랑과 순결을 지키는 성도에게 hin도를 약속했어요. И Той обещава на тези хора, които са запазили любовта и чистотата си, бяло камъче. 옛날 고대 사회에서는 초청을 할 때 지금처럼 종이가 없기 때문에 귀하기 때문에 그때는 돌에다가 이름을 새겨서 어디로 오십시오 하고 돌을 흰돌을 줬어요. В древни времена, когато се отправила покана към някого, понеже не е имало хартия, са написвали името върху бяло камъче. 그러니까 이 흰돌은 이름이 새겨진 초청장이에요. 초청장. Тоест, това бяло камъче с написано име върху него е покана. 그래서 그 흰돌을 받아야 하나님이 계시는 영광의 보좌에 우리가 들어갈 수 있는 거야. Едва когато получим тази покана, ние можем да отидем пред благодатния престол на Господ в небесата. 할렐루야. 우리가 사랑과 순결로 살면은 내 눈에는 안 보이지만 나에게 주님께서 흰돌을 주신다니까요. Когато ние живеем в любов и в чистота, Бог ни е дал вече едно камъче, което е невидимо за нас. 할렐루야. 할렐루야. 여러분 다 흰돌을 받은 줄 믿습니다. Вярвам, че всички вие сте получили това бяло камъче. 아멘. 뭐야? 그래서 절대로 흔들리면 안 돼. Затова не се поклащайте. 따라하십시오. Нека да повторим. 하나님의 말씀을 따라 살자. Нека да живеем според Божието Слово. Според Божието Слово. 이단을 대적하자. Да се противопоставим на ересите. Да се противопоставим на ересите. 사랑과 순기를 지키자. Да пазим вяра, да пазим любовта и чистотата. 할렐루야. Алелуя. 저들면서도 예수는 또 뭐야? Тиариската. 디아리스카다 저렇구만. 디아리스카. 디아리. Тирската църква. 자, 또 글라바 50나이 셋, 두바이 셋, 3 있죠. 내가 자이너
До ангела на Тиатирската църква пиши: това казва Божият син, който има очи като огнен пламък и чиито крака приличат на лъскав бронз. Зная твоите дела, и любовта, и вярата, и служението, и твоето търпение, и че последните ти дела са повече от първите, но има против теб това, че търпиш жената Езавел, която нарича себе си пророчица и учи и прилъгва моите слуги да блудстват и да ядат идоложертвено. И аз ви дадох време да се покая за блудството си, но тя не се покая. Ето аз скоро ще я тръщна на легло. Онези, които прелюбодействат с нея, ще хвърля в голяма скръб, освен ако не се покаят от нейните дела, и децата ѝ ще убият с мор, а всичките църкви ще познаят, че аз съм този, който изпитвам вътрешностите и сърцата, и ще дам на всеки от вас според делата му. 아멘. 자, 두아디아 시는 주로 식품과 도자기, 옷을 만드는 제조업이 많았습니다. В град Тиатир е било разпространено производството на облекло, глинени съдове и така нататък. 그래서 상인들이 조합을 만들어서 운영을 했는데 И това е било място, където търговците и производителите са си направили гилдии. 조합에서 수시로 종교 의식을 행하고 제사 음식을 나눠 먹었습니다. Тези гилдии са извършвали поклонения пред божествата и са ядяли идоложертвено. 근데 문제는 성도들이 그 제사의 초청을 받아서 같이 제사 음식을 먹게 됐다는 거예요. Проблемът е обаче, че и християните са били поканени да присъстват на тези трапези с ядене на идоложертвено и са участвали в тях. 자칭 선지자라고 하는 여자가 있었는데 И имало една жена, която наричала себе си пророчица. 바로 그 여자들이 성도들을 끼워서 그런 식사 자리에 참여하도록 했던 것입니다. Имало е такива жени, пророчици, които са приканвали християните и са отивали заедно се ядяли идоложертвено. 대개 이방인들이 섬기는 신들은 남신과 여신이 있었습니다. И между божествата, на които са служили, е имало мъжко и женско божество. 남신과 여신의 관계가 좋으면 그 해에 풍년이 있다는 거예요. И те са казвали, ако отношенията между мъжкото и женското божество са добри, ще имаме добра реколта през цялата година. 가축들은 새끼들을 많이 나고 또 자녀들도 건강하다는 그런 것을 믿었어요. И са вярвали, че ако тези отношения са добри, тогава животните ще раждат много животни и децата ще бъдат здрави. 그 신전은 주로 여자 사제들이 신을 모시고 제사를 지냈습니다. И обикновено жените са били свещенослужителките, които са принасяли жертвата. 그때 남자들은 제사에 초청을 받아서 제사를 드리고 그러고 난 다음에 이제 함께 음식과 술을 마시게 되는 것이죠. Поканвали са мъжете, които също са принасяли жертва и са участвали после в трапезата, са ядяли и пиели в чест на божествата. 예쁜 여자가 술을 드는데 얼마나 술을 맛있게 마시겠어요, 남자들이. И естествено мъжете така доста са си пивали, след като красиви жени са им предлагали вино. 그래서 술에 취해서 여사제들과 함께 한바탕 춤을 추게 되는 것이고 пияни от виното, те са започвали да танцуват с тези жени. 그리고 신을 대신해서 아주 음란한 섹스를 벌이게 되는 것입니다. И са извършвали сексуален акт вместо тези божества. 그러면 남신과 여신이 사이가 좋아져서 그해 농사가 풍년이 난다는 거예요. И са смятали, че това води до подобряване на отношенията между мъжкото и женското божество и ще има добра реколта през цялата година. 근데 이런 악한 것에 이 여사제를 보고 성경에서는 뭐라고 그러냐? 이세벨의 영을 받은 자라. 이세벨의 영. Но как Бог нарича това
това зло място. Духът на Езавел. 이스벨의 영을 받은 여자들에게 꼬임에 빠져서 크리스찬들이 이런 음란한 제사에 출입하게 된다는 것입니다. И как е възможно християните да участват в това зло и да са уплетени от духа на Езавел? 그러니까 같이 그냥 우상의 제물을 먹고 같이 타락하게 된 것이지요. Тоест християните също са яли идоложертвено и също са се покварили. 그래서 주님께서 회개할 기회를 줬는데 회개하지 않으면 반드시 심판할 것이다. И Бог им казва, давам ти време да се покаеш. Ако не се покаеш, ще те съдя. 그래서 주님은 사람의 뜻과 마음을 살피시고 그 각 사람의 행위대로 갚으신다는 거야. Бог вижда сърцето и делата на всеки и въздава според делата. 하나님께서 금방 막 범죄했다고 심판하지 않아요. Бог не ни наказва веднага за злото. 회개할 수 있는 기회를 주시는 Той 거예요. ни дава възможност, време да се покаем. 이 교회 성도들이 다 타락하고 저 이스벨의 영에 끌려서 타락의 길로 가지만은 주님께서는 그냥 심판하지 않고 회개할 기회를 주시는 것입니다. Всички хора в тази църква са се покварили. Тръгнали са по пътя на злото. Бог не ги наказва веднага, но им дава време да се покаят. 그래서 회개하고 돌아와라. И им казва, покайте се, върнете се. 그렇게 하면 우상과 음란과 싸워서 이긴 자에게 하나님께서 주님께서 약속을 하셨는데 И Бог дава едно обещание на тези, които победят покварата. 만국을 다스리는 권세를 주겠다 했어요. Тук казва, аз ще ти дам, 온 세상을 다스릴 수 있는 권세. ще ви дам да владеете над света. 할렐루야. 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 Ще дам власт над народите. 그러니까 음란과 우상과 이런 것에 싸워서 이기면은 진짜 세상을 다룰 수 있는 권세를 주시고. Ако ти се бориш с покварата, ако ти се бориш с злото и победиш, накрая Бог ще ни даде власт над народите. 그래서 이 마음을 지키는 것이 그렇게 중요합니다. Много е важно ти да пазиш сърцето си. 할렐루야. 그 무엇보다도 천하를 다 얻었다 할지라도 온 세상의 모든 것을 다 얻었다 할지라도 마음을 지키지 못하면 실패자가 되는 거야. Дори и ти да си спечелил всичко на този свят, да си получил всичко, ако ти не опазиш сърцето си, си загубил всичко. 이 마음을 내 마음대로 지킬 수 있습니까? Можем ли сами да опазим сърцата си? 네. 아니야. 이 세상에 천하 영웅 호글들도 자기 마음을 하나 못 지켜서 무너졌어요. Толкова много хора са се провалили, защото не са опазили сърцето си. 그들이 가진 권세를 가지고 온 천을 다 정복하겠다고 나섰지만은 다 얻고 난 다음에 마음을 못 지켜서 다 무너졌다니까요. С каквато е власт да са разполагали, да са завладели целия свят, заради това, че не са опазили сърцето си, са се провалили. 주님은 우리가 약하다는 것을 너무나 잘 아시요. Бог много добре знае колко сме слаби. 박해와 환난과 어려움이 다가오면 쉽게 흔들린다는 것을 주님이 너무나 잘 아세요. Бог много добре знае, че когато дойдат гонения и трудности, ние се поклащаме. 예수님의 그 십자가의 박해 앞에 주님이 당하는 그 순환 앞에 12 제자들은 다 배반하고 떠났습니다. Пред кръстните страдания на Исус всичките 12 ученика се разбягаха. 주님은 미리 다 아시고 너희가 나를 떠날 것이다 하고 다 미리 예언하신 것이지요. Исус знаеше много добре какво ще се случи и предварително им пророкува и им каза, вие ще ме изоставите. 그래서 부활하신 예수님께서 그들을 찾아오셔서 뭘 약속했습니까? И когато възкръснали Исус се яви на своите ученици, какво им обеща? 성령의 불을 받아라. Приемете огъня на Святия Дух. 너희는 예루살렘을 떠나지 말고 약속하신 성령의 충만함을 받아라. Не напускайте Иерусалим, но стойте и чакайте изпълнението с Духа. 그러면 너희가 권능을 받고 예루살렘과 온 유다와 사마리아 땅 끝까지 내 증인이 될 것이다. Тогава ще приемете сила и ще станете свидетели за мене в Иерусалим, в Юдея, в Самария, до краищата на земята. 성령의 능력을 받은 제자들이 어떻게 됐습니까? И какво се случи с учениците, които приеха силата на Светия Дух? 그 로마와 사탄의 당 자칭 유대인들의 그 엄청난 박해 속에서도 그들은 믿음을 지켰던 것이고. В гоненията от Рим, от сатанинската синагога, от ереси, от самозваните юдеи,
Те успяха. 그들은 순교를 당하면서도 예루살렘과 온 유다와 사마리아와 로마까지 정복하는 놀라운 역사를 이뤘던 것이지. И умирайки мъченически, те завладяха цял Иерусалим, Юдея, Самария и до краищата на Римската империя. 할렐루야. 할렐루야. Алелуя! 성령 충만하십시다. Нека да бъдем изпълнени със Светия Дух. 우리 다스리게 될 수 있습니다. Ние можем да бъдем победители. 만국을 다스릴 수 있는 권세를 주님께서 우리에게 주십니다. Защото Бог ни дава власт над народите. 할렐루야. 잘했어, 일어났어. Нека да се изправим. 사대교회 5번째, 6번째, 7번째 편지는 한시하도록 하겠습니다. В 1 часа ще продължим с писмата